Ето ги бежанците от Сирия. Ето. Далечината. Вижда се рода им. Вижда се. Ето го и двора. Разградения двор. И това е пълководеца, ето го. По-високо, по-високо. Пълководеца? Пълководеца? Да. Пълководеца? Да, аз така. Чакай да снимам хубавия двор. Къщата голяма. Необитаема. И разградена. Да. Здравейте, младежи. Добър ден. Тук се едно трик. София за лято половина. София не се вижда, защото има смог. Според мен това е, отгоре според мен това е скреж върху София. Скреж. Според мен е... Да? Според мен е брашно, айде, няма да кажа сняг. Айде. Айде, не го казваш. То сняг вече банално. Не го казваш, защото може да завали, не се знае. Сега че не го казваш. Ей, Жора е тук. Ти да пиеш. От избора. Това беше универсално забавление. Слушай. Ето една група чужденци ни запират в косто. Бе. Пъплят като хлебарки в цялата държава. Тук са ни награди. Така е той. Айде ги на... Душевен Айде ураган. ги на... Стигнем да ходим ще. Нищо не мога да си кажа. Айде. Нямам общи теми за жал. Това. Кажи много, дойче. Те ми говорят за живот, аз ми говоря за смърт. Скафандър. Бялата мечка. Не, това не е мечка. Сега да е... Бразил. Не, Черните хора. Бразилки в България. Бразилки скиорки. Те сега, виж колко бяха така очудени. Абелите хора. Виждали сняг. Е, това е, давай, Намах. Те сега са първи път видят сняг. Ой. Чуждестранна делегация. На Витоша. Извора на Белоногата. И сега ще го изпусна във водата и ще си ебе майка. Давай, действай. Дък денс. Добре. Ще остане и за внуците. Го Пламен. Имаше за задача да ме повали в снега, но какво стана? 2 пъти падна. Грай мръсността в пръчка. Състоянието идва. Иска да ме напляска с нея. Година била мина. По-силно. Стига бе! Стяги. Това матките си нямаме. Ще ми супаш. Ако го скъсаш, знаеш колко струва? Много. Вали.
иска да ми вкара пръчката между краката. Я. О, я. Ето го бати гадалеца. Стига, че хората ще помислят. И така. Има го и това. Тия чужденци няма да ни задминат. Айде. Ето, тук идва дядо Коледа. Всяка година по тази пътека. Къде е? А тук ли? Тук ми наше ясно, бе? Да, и тук му беше заседнала миналата година в кълта. И група роми дойдоха да разпасоват, каквото беше обхванал. Дай да се покажа и аз малко. Дай той да се покаже. Айде. Кажи се. Махай. Оплези се. Не. Да. Не. Няма да се оплези. Това ще вече... Върха на Садоле. Айде, после.